И здравейте хора, аз съм Командос 10 и днес съм тук. Само искам да се извиня, че не съм качвал от много време. Наистина извинявам, нямаше какво да качвам, но се появи, нали. Сега, помните, миналата година, когато ви показах на Берета, която беше Airsoft, Спрингов, разбира се. Но тя се развали с времето. Но днес съм тук, за да ви покажа. Ето, вие са не можете дори да разберете какво е оръжието. Swiss Arms. Това е Zig-Zagger P226 Спрингов. Ето е самата кутия, нали, пака на кутията. Ето тук имаме информация, нали, всякаква. И тук в кутията вече ни чака самото оръжие. Ето направо да ви покажем. Това е самото оръжие. Ето Zig-Zagger с метален слайд, метална, нали, рама. Тялото е от, нали, тази част е от полимер, като оръжието, за разлика от нас Берета, която ви показах миналият път, има предпазител. Ето, има някаква част, която не знам защо е по този начин. Също така и самото петле работи. Сега ще извадя самото оръжие, за да ви го покажа и да ви разкажа някои малко повече детайли за него. Така. Това е спрингово, отново, както ви казах, Zig-Zagger. Като, както знаете, принципа на спринговите Airsoft оръжия, постоянно, когато извършите изстрел, трябва затворената рама да бъде дръпната, за да се зареди отново. И по този начин да заредите патрон в цевта, след което съответно патрона, нали, сачмата, да бъде изстреляна. Сега ще ви покажа пълнителя, тъй като е пълен. По принцип, ако сега, интересен факт е, че ако това малкото палче тук, както искате го наречете, ако се дръпне, нали, в смисъл самите сачми да могат да бъдат поглъщани, когато се сложи в самия пистолет и не ги парате, след това извадите пълнителя, ще паднат две сачми, просто които са паднали от самия нали, пълнител. Ето сега ще ви демонстрирам какво се случва. Самия пълнител, нали, е по принцип не е като на онази Берета, която ви показах, 92-ката. Отпред не се виждат самите сачми, но отстрани, от лявата страна на самият пълнител може да се види самите сачми. Ето в момента съм ги прибрал. В момента можете просто и така да го правите, без да имате някакъв проблем. Но самия проблем при слагането, нали, на самия пълнител е, че трябва много да внимавате. Ако палчето е дръпнато и сачмите натискат, за да могат да бъдат в цевта на вкаране, много трябва да внимавате с ето това тук. Това може би ви е направило впечатление. Така, това нещо тук, ето така, се дърпа, за да можете да вкарате сачмите. Обаче, ако палчето е дръпнато и съответно сачмите избиват нагоре, това нещо ги държи, за да не излязат. А пък когато вие го пуснете, сачмите могат да излязат преспокойно. И така, по този начин можете да изгубите сачмите си. Ако сте някъде навън, можете да ги замърсите и да трябва да ги изхвърляте, което е кофти, защото сачмите, нали, не са безплатни и си трябва да си ги купувате. Затова внимателно с самото презареждане на пистолета. Ще ви покажа стрелба, нали,
ще ви разкажа за самата дулна енергия на оръжието. За да дръпнете самия пълнител, тук имате едно копче, разбира се, нали? Всеки го знае. Трябва да го натиснете, за да излезе самия пълнител. Ето сега дори ще ви демонстрирам. Най-обикновен случай, в който си вадите пълнителя. Нищо сложно. Просто го пускате и сте готови. Самото презареждане не изисква голяма сила и дори бих могъл да кажа по-лесно от онази берета, която ви бях показал. Просто трябва да го дръпнете и сте готови. Така. Чувате колко е силен, нали, самия пистолет. Нали, вътре това, което удря. Съчмата. Трябва да внимавате обаче, ако сте заредили сачма, нали, и не искате да я изстрелвате, но ако сте с по-евтино оръжие, защото това, нали, не е много хубаво да си играете с него много. Примерно можете просто да го сложите така към маса или към земята, ако е чиста примерно на пода ви, просто да изстреляте самата сачма, да я вземете и да я сложите обратно в пълнителя. Така, това съм го правил с моите узи. Мисля, че някога съм го показвал, може би някога не. То не е точно узи, то е скорпион по-скоро, отново е Airsoft, но се развали. Докато бях в една битка и паднах и се прибих. Тук обаче няма какво да правите, нали, да слагате така към масата, че да стреляте, да правите шум, да взимате сачмата, да я гоните и такива пустоти. Просто трябва да сложите предпазителя и няма да имате проблем. Самия предпазител не предпазва сачмата да бъде изстреляна, а не позволява на спусъка да отива назад. Т.е. да произведе изстрел, което е много хубаво, но един съвет от мен: никога не си дръжте така, нали, за дълго време оръжието заредено. В смисъл, какво да не правите, просто да не го държите ей така заредено, нали, както е заредено, защото просто по този начин, нали, пружината е сплескана, така да го кажем, и когато стои по този начин, губи малка, нали, губи просто силата си. Затова не го правите. В момента мисля, че имам един счупен пластмасов колд, с който да демонстрирам. Така че сега ще го потърся и ако го намеря, ще ви покажа как действа това нещо, въпреки че много от вас със сигурност знае. Така, върнах се, намерих колта. Той е пластмасов, дори не съм се опитвала с един приятел ми подари. Можете да видите, че не е здрав, в смисъл всичко е унищожено по това оръжие. Така. Идеята ми е просто, че всичко е смазано по това оръжие, но както и да е. Дори не мога да ви го демонстрирам толкова хубаво, защото тук, нали, частта, която задържа пружината е счупена, но ще се опитам по възможно най-лесен начин да ви го обясня. Значи, когато вие сте заредили това, нали, ако имах прозрачно оръжие, ще да ми е по-лесно. Когато вие дърпате слайда, т.е. това, нека си представим, че слайда не дава това, то задържа тази част. Издърпва се, а пък от своя страна, ето тук тази част, която е на петлето, задържа пружината. И така няма на къде да ходи, сплесква се и се задържа. Обаче, докато това нещо се случва, и, нали, през целият процес, в който самия пистолет е зареден, готов да изстреля сачмата, тази малка пружина, нали, този хубав пистолет не стреля с такава малка и слаба пружина, но все пак. Самата пружина е сгъната доколкото се може, нали, не мога да го направя, тя ще хвъркне на някъде. Сгъната е доколкото се може.
И по този начин се смачква, нали? И става много по-лесно така да се обгъне, примерно, което значи, че е загубил мощността си. Затова, че не дръжте, нали, спринговите си оръжия толкова често заредени. Нали, не съм сигурен колко това може да вреди на оръжията, но съм сигурен, че вреди по някакъв начин. Нали, може да бъде минимална щета, но все пак, когато можете да го избягвате, не го правете. В смисъл, грижете се за оръжията си, така както те се грижат за вас нали, по време на игра. Какво имах предвид с самите пълнители? Имах предвид, че тук от тази страна можем да ги видим само отстрани самите съчми. Докато тук само отпред можем да ги видим. И като цяло е малко по-така обикновено да се вземете, нали, пистолета и бум, просто да го сложите, да го извадите, да се кивите. Такова се правите на гангстери. Нали? Въпреки, че не е много добре отново да се вадите така пълнителите, да ги вкарате отново и отново, просто който иска да внимава с оръжието си, го прави. Това е самата истина. Нали, не казвам, че хубавите airsoft оръжия могат да бъдат прецакани толкова бързо, но се грижете за оръжията си. Така, сега да оставим тези странични факти, принципа на зареждането на пистолетите, спринговите и такива работи. Да се върне към нали, самото клипче за този пистолет. Така, долната енергия на този пистолет е 0,6 джаула. Това го пише в сайта, когато го взимате, и също така на самия пистолет, когато дойде. Момент обаче, че не може да фокусира. Мисля, че вече се вижда. Видяхте 0,6 джаула, което значи, че е с доста добра сила, нали? Долна енергия говорим. Сега ще отидем на моята тераса, за да ви покажа как стреля този пистолет, да видим дали камерата ще може да улови нещо от самата сачма, тъй като, нали, не е изстрелвана толкова бавно, колкото от някои други спринги. Така че нека да видим какво ще се случи. Така само като видях слънцето навън, а не че съм очаквал да е по-добре, нали? Разбрах, че може би сачмата няма да се види, но все пак ще стрелям. Така. Зареждам оръжието. След това ще ви покажа и за някои негови механизми. Така. Виждате телефона, хора. Така. Ще тръгнем натам. И сачмата мисля, че не се видя. Мисля, че това път го фанах. Така. Хора, мисля, че една сачма успях да уловя как беше изстреляна. Не знам. Сега ще ви покажа просто някои нали, механизми на самия пистолет. Ще приключваме, тъй като клипа стана доста дълъг. Така, ето сега отново. Да сачма падна в кутията, другата в ръката ми. За това говоря. Сега ще ги събирам всичките. Така че оставете един лайк за смотания труд, който ще похъби в това клип. Така, хора, събрах ги. Повече този пълнител
вкъщи няма да се варят. Сигурен съм за това. Така. Сега нека да ви покажа заставането на затворната рама. Тъй като това може би ви е направило впечатление, че тази част тук, която е по принцип за затворната рама, не работи. Няма нужда да работи, тъй като тази част и без това не е открита, когато се зарежда самия пистолет. Значи как застава затворната рама така по този начин, след като тази част не работи. Това може би вече почти всичките са го осъзнали. Самото петле се дърпа и сте готови да изстреляте вашата сечма. Трябва само да внимавате да не се разваляте и самото петле. Да не правите примерно като с пластмасовите, както аз правих с скорпиона ми, който оцеля доста дълго време. Ей така просто там, давайте да слагате пълнители и такива работи. Така че това беше като цяло клипа, тъй като скоро ще стане 20 минути, аз не искам да бъде толкова дълъг. Така че благодаря ви за гледането. Дайте един лайк, абонирайте се, ако искате да видите примерно как играя с този пистолет. Ще бъде... Все още не съм играл, но скоро ще играем. Ето днес ще се събираме на малка тренировка и след няколко дни направо че имаме да играем. Така че оставите един лайк и се абонирайте, ако искате да видите клип на това на Airsoft игра. Не само на Airsoft оръжия, така че благодаря за гледането и до скоро.